Здравейте на всички! На четвъртия ден от нашата холистична седмица, четвъртък, човекът и природата. Безкрайно съм щастлива и благодаря на Майя за нейното присъствие да нас запознае в една страхотна материя на цветята на доктор Бах. Това е сестрата на хомеопатията и безкрайно добре се съчетава с хомеопатията като комбинация за възстановяване и баланс на човешкото здраве. Може и по-рано, но аз се запознах с този тип терапия 1993 година, чрез доктор Светослав Булатов, който е в ЮАР. 25 години съм работила и ефектът е невероятен. И от тук нататък давам думата на Майя, за да въведе в уханието и енергията на цветята. Добре дошла, Майя. Добре заварила. Здравейте на всички. Много съм щастлива да съм тук днес. Толкова е приятно при вас. Благодаря за поканата, защото за мен е чест да мога да говоря пред една такава духовна аудитория, която търси развитието си и да разкажа за цветята, защото те са толкова нетърпеливи да бъдат изразени, да се разкаже за тях, да покаже техния темперамент. Така че съм щастлива днес да си поговорим. Мога да говоря много, надявам се накрая да имате въпроси, за да може да бъда полезна конкретно за вашите нужди. Така че, ако имате нещо, питайте. Днес искам да ви разкажа няколко равнини от цветята на доктор Бах. Предполагам всички ги познавате, но все пак за тези, които за първи път се докосват до тях, нека да кажа, че доктор Бах е живял преди 100 и няколко години вече и е работил като доктор с абсолютна медицинска практика, доста уважаван, член на Лекарския съюз в Англия. Имал е частна практика в Лондон, правил е ваксини, доставил ги е до фронта, печелил е, покрай тях се печелят войни, но накрая се отказва от всичко това, защото търси решение на своята болест. Разбира, че с медицината, която той владее, не може да намери решение на своята болест, която е рак на белите дробове. И всъщност тръгва да търси. Развива изключителна сетивност, като сетивност не да търси нещо из облаците, ами се докосва до природата, до всяко растение. Започва да усеща вибрацията на всяко растение. И какво се случва в неговия живот? Наблюдавайки неговата емоционалност, когато се опре до някое растение или се доближи до него, изневиделица, състоянието в него почва да се отпуска. И така разбира, че всъщност цветята, растенията биха могли да подпомогнат неговото лечение. Зарязва практиката си в Лондон, отива на село с един куфър с стари обувки и започва да търси растение след растение. Занимавайки се с ваксини, той е наблюдавал във времето назад, в неговата практика, архетипни поведения в хората. И така стига до откриването на 12 архетипа. При нас в цветята на доктор Бах той ги нарича 12 лечители. И казва, че човек има 12 урока на тази земя. Това, което се случва при мен, защото аз водя обучения, уча хората да използват цветята за себе си и вече 23 групи минават през това. Моето наблюдение идва да покаже разгръщането на цветята на днешното време. Ако преди 100 години са се писали писма, пациентите са писали как се чувстват и минавало сигурно 3 седмици или 4, за да стигне това писмо до доктор Бах, сега нещата са много, много по-бързи. Но и нашите болести се развиват по-бързо и нашите емоционални състояния също. Каква е основната идея в неговата система, която открива? Че намира връзка между емоционалното състояние на човек и болестите. И казва, че когато човек върви по пътя на душата си, той няма причина да боледува. Когато човек се отнася добре със себе си и се отнася добре с ближния си, той няма причина да боледува. И всъщност се оказва, че основните погрешки на този свят, още тогава,
са били неправилното взаимоотношение между хората, неправилното отношение към самия себе си и всъщност предателството към душата, към автентичността ни. Много хора говорят тук за душата, не тук, в цялото пространство, но това, което идва от знанието на доктор Бах, изключително ме е впечатлило, защото преподавайки неговата система, в един момент разбрах, че той представя една изключително финна, ясна и точна пътека от 38 стъпки да стигнеш към своята автентичност. И това ме изуми как е възможно да бъде постигнато. Но резултатите идваха един след друг. Всъщност, стъпвайки през първите 12 цветя, които той е открил, те се наричайки ги лечители, той разказва, че хората се делят на 12 типа. Идват на Земята с характерна енергия, която може да се раздели на 12 различни вида. И давам пример. Сега ще хвана едно растение от тях. Ето ви импациенс. Показвам ви картинка, защото така са по-живи. Импациенс, това са хората, които притежават една много трескава енергия. Сигурно и познавате и вие. Трескави, бързат, винаги бързат, всички други са им бавни. Има една нервност, така, вибрира във въздуха, говорят бързо, крачат и така с главата напред и се движат, сякаш света ще свърши, ако те не стигнат на време. И тази бързина в тях ги кара да живеят по-самостоятелно, да не искат хора около тях, да се дразнят на близките си, които са бавни и постоянно да търсят вариант, в който се справят сами. Има и други, които са като клоуни. Като клоуни, ама не точно, защото в днешния свят не е точно така. Това са хора, агримония се нарича растението, това са хора, които поглеждат на света през позитивната страна. За тях лошо няма. Всичко се обръща в позитивно. Но тогава, когато те виждат само едната половина на света, другата остава невидима. И тази трескавост, която се образува, когато нещо тъмно стои отдолу, аз не го виждам, става страшна. И затова тези хора не спят вечер, похапват много, може да ги видите вечер при хладилника, без да знаят, че са там. И всъщност се чувстват толкова тревожни, без да знаят каква е причината. И така доктор Бах е открил общо 12 архетипа, след което е решил, че системата му е приключила и повече няма да се занимава, издава книгата и смята да продължи живота си напред. Но се оказва, че изневиделица се показват още различни поведения на хора, които той не може да определи в тези 12. И тогава намира още 7 растения, с които казва, че хората, раждайки се с тази енергия, могат да се променят. И какво ги променя? Нещо дългосрочно, което ги натиска. Какво може да е това дългосрочно в нашия свят? Това могат да бъдат възпитанието на родителите ни, треньорски съвети, когато някой тренира дълго време. Могат да бъдат учителите по музика за хората, които учат професионално музика. Могат да бъдат околния им свят. Това са роднини, приятели, училищна среда. И всичко това формира човек да бъде изкривен, т.е. да не бъде себе си отвътре, а да бъде някаква друга версия. След което решава, че книгата ще я преиздаде наново и ще продължи напред с живота си. Но се оказва, че излизат още растения. И в една година той открива още 19 растения, в които казва, че тук се изгражда, всъщност демонстрира се пред света как хората реагират на травмата. Когато има някаква травма отдолу в живота им, каквато и да е, малка, голяма, няма значение, някаква болка, хората оформят един модел на оцеляване. Нещо фалшиво, което слагат отгоре си, оформят личността си, реагират на света през различни механизми, с които се защитават от тази болка. И когато
направят тези модели за оцеляване, т.е. изградят ги в себе си, те вече стават различни личности, които взаимодействат с околния свят по много различни начини. Той е открил 19. Давам ви пример. Когато някой иска да му се запазят границите, някой често е нарушавал границите му, личното му пространство. Давам пример. Тинейджери живеят имат си самостоятелна стая и ние като възрастни нахлуваме вътре, няма чукане, няма нищо. Кога ще изхвърлиш буклука, до кога ще чакам? Или къде ти е домашното, каква е тая двойка? И всичко това, нали, е навлизане в пространството. И това момче или момиче нищо не казва за едно определено време. И, и след няколко седмици изведнъж нещо прещраква и той започва да вика и да се гневи на всичко и всички. И вие казвате: какво стана на този човек? Нищо не се е случило. Но всъщност ние сме влизали в пространството му дълго време и неговата реакция към света изобщо се променя и става гняв. Гняв, който е към всички и всичко. И дори не може да бъде контролиран. И тогава решаваме да го поправим. И какво правим? Налагаме още граници, налагаме още навлизане в пространството. Този човек става вече бесен. И казваме: тинейджерите са бесни. Те така живеят. Ето това е, той е тинейджер и е разгневен. Ами не. И всъщност доктор Бак ни демонстрира този тип реакции към света. Друга реакция е чувството за вина. Не знам, има ли някой без чувство за вина? Така от рода още ни е зададено и си върви и си го носим като раница на гърба. И всъщност хората, които реагират на света през чувството за вина, те са много раними. Изразявате нещо с думи, казвате им здравейте, а те си мислят, че не са забравили да кажат здравей и се чувстват виновни. И реагират по коренно различен начин на света. Казвате: о, тук има някакви мръсни чини в мивката. Те чуват: ти си лоша домакина и не си ги измила. И така действат в света през чувството за вина. Това домашно не е написано. Те чуват: ти си слаб ученик и си некадърен. И така се движат. И по този начин доктор Бах казва, че всеки един човек е нужно да бъде осъзнат за това какво се случва в него, за да може да е здрав. Или щастлив. Или да се чувства добре в кожата си. Обаче ние много добре знаем, че можем да бъдем щастливи, но това не е оная фалшива усмивка, която се слагаме, когато ни кажат: как си? Кажа: о, много съм добре. Тук говоря за онова щастие отвътре, което трепка и ти казва: вътре пълно ми е, хубаво ми е, добре ми е, о, слънцето свети навън, аз се топля от лъчите и толкова красиво. Този начин, по който гледаме на света тогава, е всъщност нашия баланс. Когато човек е в баланс, всичко му е наред. И всъщност какво правят цветята? Въвеждат ни в баланс. 38 различни видове енергии, които отразяват нашите вътрешни дисбаланси. И ако аз се чувствам обидена, чакайте да намеря, имаше едно растение за обида, може и да не го намеря. Чувствам се обидена. В момента, в който тази обида стои в мен, тя започва да трупа нещо като токсин. Една мътилка, една чернилка. И тази обида стои и ме прави тъмна, и тъжна, и тежка. Тогава доктор Бах казва: вземете си уилоу или плачеща върба. Или ако искате, постойте до плачещата върба, за да може тя да обере тази шлака, тази свръхемоционалност, тази мръсотия, която сте натрупали от огорчението, за да може да продължите напред. Защото посланието всъщност на плачеща върба, много обичам тяхната мъдрост, защото е много ясна, е демонстративна. И казва: стани творец на живота си. Изобщо не се приемай като жертва. Някой те е обидил. Ти защо позволи да си обиден? Какво в теб те накара ти да си обиден? Има ли нещо, което ти можеш да направиш за себе си, за да преобърнеш тази обида в ресурс?
и да продължиш напред. И знаете ли как действаме? Вие ще кажете. Когато сме обидени, единият вариант преглъщаме обидата и казваме: аз този човек повече няма да говоря. Или преглъщаме обидата и изричаме някоя злобна забележка, но при всички случаи обидата е преглътната вътре в нас. И знаете ли какво прави тя? Сваля вибрацията ни. Тогава енергията на плачеща върба идва и ти казва: я те хвана аз под ръка, и изравнява вибрационното ниво. Стъпка по стъпка, защото то се пият около 21 дни есенциите, и стъпка по стъпка те повдига и казва: хайде сега вземи я тая обида, която е вътре в теб, и я извади. Тя не ти е нужна. Тя трови само теб. Другият човек даже може да не е разбрал, че те е обидил. И да се освободи в пространството. Уморени сте. Маслина е есенцията за умора. Знаете ли, че нашия свят е адски изморен? Ама ви говоря още от тинейджери. Децата са изморени, защото водят битки. Първата им битка, ако щете вярвайте, изобщо не е с родителите и двойките и домашните. Първата и основна битка е с това, че ако те се изложат, ще бъдат снимани и ще бъдат уличени в цял свят. И този стрес, който стои в тях, ги измаря много. И тази битка не спира постоянно. Тя се надгражда, надгражда, надгражда. После стават големи хора, започват работа, но тази умора не спира. И знаете ли какво се случва? В един момент ние в нас нямаме ресурс да продължим напред. Енергиен ресурс. И за мен основата на проблемите в днешно време е точно това – умората. И доктор Бах казва: вземете маслина, постойте под маслиново дърво. Сега трябва да ви е ясно, че ако почивате в Гърция, когато маслините цъфтят, вие ще имате най-хубавата почивка. Ще сте наспали, ще ви е много хубаво, защото самата енергия на маслината го носи. Тази енергия на маслина ви кара съня ви да бъде ефективен. Може да спите 3 часа, но ще изглежда сякаш сте спали 9. И ви възстановява. Това е растението, което енергийно възстановява целия ви ресурс. А ние знаете ли какво правим? Почиваме си за 2-3 дни, казвам: аз се наспах, всичко ми е наред. И ако това е батерия, която зареждаме, нашата батерия, ние сме я заредили за толкова. И с този малък ресурс продължаваме напред. Та за мен основното нещо, което имаме да правим, е да си заредим батериите. Колкото може повече да отделим време за маслина. Маслина е есенция, която се пие точно за това, за да може да възстановите енергийния си ресурс. И знаете ли, тогава ставате дейни. Имате ли ресурса да се усмихвате на света, да живеете леко и да се смеете, да се забавлявате, защото ние знаем, в ежедневието ни понякога дори не ни остава сили за това, въпреки че го искаме. И казваме: какво хубаво беше на времето, когато ми беше весело, когато можех да танцувам, а сега го няма. Няма го, защото нямаме сили. Та ако искате да се възстановите, ако искате да спите, ама истински да спите, обърнете се към маслина. Ако нямате от есенциите, намерете просто една маслина и си поговорете с нея. Искам да ви кажа, че занимавайки се с цветята, стигнах до извода, че растенията са абсолютна магия и всъщност не е нужно ние да вземаме екстракти, на които лепим етикети и казваме: това са цветята на доктор Бах, това са австралийските есенции. Ами ги обединим, то е природата. Застанете под дървото, поговорите си с него, облегнете се на него, изречете си най-голямата болка и то ще освободи нужното. Например, дъб. Дъб е есенцията, като есенция го знам, но всъщност и дървото прави същото. Есенцията за хората, които са твърде отговорни. И какво правят хората, които са твърде отговорни? Поемат отговорностите на другите на гърба си. И още нещо правят. Напъват се толкова много, товарят се толкова много, докато не им се счупи тялото. Те не могат да почиват изобщо.
Те са онези хора, които отиват на почивка и точно преди да отидат се разболяват. Има такива сред вас, нали? Няма как да не е друго. Просто а, така действа организма. Когато ще почивам, аз тогава мога да се разболея, защото през другото време съм мобилизиран, за да мога да действам. И така, това са хората, които ги болят ставите, болят ги кръстовете, защото много, много са натрупали отгоре си. Разказвам още малко за цветята, за да може да влязат всички в тази енергия, защото съм ви подготвила нещо съвсем различно. За първи път искам да говоря за растенията, за цветята през призмата на дълбочината, през която действат. Нещо, което съм открила, разбира се, през работата си в курсовете и го няма написано. И сметнах, че тук в Етера Академи аз мога да споделя тази информация, защото изключително уважавам вашата аудитория. Та, приключваме с дъб, с отговорностите, минаваме към един бук, който е перфекционист. Знаете ли, хората перфекционисти, обръщали ли сте внимание? Не мога да работя, ако бюрото му не е подредено. Много се дразня, ако някой не прави нещата така, както аз искам. Много се дразня, ако пък вкъщи не е подредена и възглавницата не е вляво, ами някой престъпник е решил да я сложи вдясно. И всичко това дразни много. Но тези хора, като типаж, искам да ви кажа, че изпитват физическа болка от тази несправедливост. И че тая възглавница не е вляво. И за тях това е голям тормоз. Представете ли с как се живее през това? Да можеш да вървиш през живота и да те наранява всяко нещо, което не е на мястото си. Това е доста тежко. Но знаете ли какво стои отдолу? Отдолу стои затворена емоционалност. Този човек критикува целия свят, критикува и себе си, защото нещо там вътре не може да изрази истинските му чувства. И така живее през света. Дълбочината е голяма. Но днес съм тук, виждаме е в 7:22, може би е време да започна. Искам да ви разкажа за нивата, по които лекуват цветята на доктор Бах. Когато доктор Бах преди 100 години е откривал тази система, е разделил, след като открил 38-те цветя, е разделил в 7 емоционални групи, така ги нарича. И казва, има растения, които се занимават с това да лекуват страхове. И когато вие имате страхове, някои назовани, други не назовани, когато се страхувате за доброто на околните, тогава вземате определени есенции и те някак си ви балансират. И това е така. Има група за неувереност. В тази група за неувереност стоят и различни типажи неувереност. Хората реагират по различен начин и наричат неувереност много неща. Но да кажем, един човек, който не вярва в интуицията си и разпитва всеки, ти как би поступил? А твоето мнение какво е? Или проверява постоянно чат GPT, сега това е модерното. Няма нужда да питаш, ами постоянно проверяваш. И дълбаеш, докато отговорът ти хареса. Но питайки, те се превръщат в хора, които нямат собствено мнение. И това е тяхната неувереност. Други са неуверени, защото не могат да се видят през света, а се виждат единствено през мнението на околните. Ако аз харесвам този човек, той ще знае, че е харесван. Ако аз мразя този човек, той ще знае, че не става. И това е доста трудно. Ето и различен начин на неувереност. И така доктор Бах е намерил 5 растения, които показват неувереност. Има обаче и друга група. Тук и сега. Тоест това са есенции, които показват човек как да се върне тук и сега на земята, стъпил в материалния свят. Представете ли си, има 7 различни начина, по които да се отделите от този свят. Едни отиват в миналото. За тях е много добре да пият орлов нокът, за да се върнат тук и сега. Между другото, знаете ли, че щитовидната жлеза е свързана с времето? И едни бързат и тогава става хиперфункция, а другата намалява, когато е свързано с миналото. И всъщност, когато има бързане напред, тогава се пие първото цвете, за което ви разказах, импациенс, а когато е за миналото, се пие орлов нокът. И така връщаме човека тук и сега, в този свят.
И така доктор Бах описва различни видове емоции и как да се решават. И всеки един от вас, всяка една домакиня, всеки един човек в дома си може да се лекува по този начин. Това е било мечтата на доктор Бах. Във всеки един дом да има цветята и те да лекуват. Защото методът е природен, можете сами да си произведете есенциите за себе си и да ги използвате за собственото си семейство. Той твърди, че няма по-добър лечител за семейството от майката. И всъщност е точно така. Защото мама знае кога сме се накривили. Мама знае кога не си същия човек, който беше вчера. И тя може веднага да реагира през точно тези 7 емоционални групи. Детето ми изпитва страх, детето ми изпитва неувереност, май е в депресия и започва да дава есенции. Какво е хубавото обаче на есенциите и затова обичам този метод? Ако едно цвете не е подходящо, то не действа. Няма доказване, няма нищо. Просто не действа. Енергията не може нищо да направи. Защо? Защото когато имате дисбаланс в някаква енергия, то тресето така. Идва енергията на едно цвете, ако е подходящото, балансира, няма тресене вече, стабилизира. И човек получава собствени сили отвътре, за да се изправи и да мине над този проблем. Когато обаче енергията е неправилна, тук тресе, тази енергия минава и заминава и нищо не се получава. Тоест, не дисбалансира полето повече. И така пада цялата отговорност на майките, че могат да сбъркат. Всъщност, това е прекрасното в цветята, че можеш да експериментираш и да стигнеш до същината. Сега, истината е, че това повърхностно ниво, аз го наричам повърхностно, с което майките могат да разчитат, работи добре, но работи добре до някъде. Стига до едно ниво. Сякаш маха първоначалните емоции, които са дисбалансирани и не може да продължи надолу. И казваме, да, всичко е хубаво, успокои се гнева, ама причината за гнева, как ще я решим? Друг метод ли ще търсим? И казват, цветята не работят, те са леки. Не, просто има друга дълбочина. И ние открихме, разбира се, сигурно и други хора се открили. Аз не казвам, че съм открила топлата вода, но това, което искам да споделя с вас, много ме вълнува. В групите, с които работя, виждам как цветята ви позволяват да се влезе на още по-дълбоко ниво. И там се работи с болката. Болката на всеки човек. И ако вие сте на това ниво, есенциите работят десетократно по-мощно. Те са като електричество, което зарежда в момента някакъв атом и започват да произвеждат енергия, с която човек да се справи. Но първо се минава през болката. Затова много хора, когато сме в курса, казват, това цвете ме шамароса, онова ме ритна, това ме разтресе, защото вадят от дълбокото най-големите болки. И на това ниво цветята действат последния начин. Имате емоционално състояние, което сте потиснали, защото ние сме царе в днешно време на това да потискаме, да прикриваме, да се държим както е прието, да сме приемливи със света, да сме позитивни и усмихнати. Влизат отдолу цветята и вадят болката и така изваждат на повърхността и казваш, ето я. Ти се опиташ да я изкриш, ама ще изкарам. Ето тук е. Погледни я. Виж я. И човек не може вече да се скрие от нея, нито да я заобиколи. Но това е единствения път и начин, по който ти да се справиш с болката. И с всяка твоя погрешка. Защото при нас в групите, от гледна точка на душата и на автентичността, ние говорим за фалшивини. Ние говорим за блокажи. И когато един човек е фалшив спрямо себе си, не спрямо мен, не спрямо някой гуру, а спрямо себе си, тогава се получава конфликт. Този конфликт слиза на физическо ниво, ако ние не сме го решили. И затова цветята действат по този начин. Вадят го на повърхността и казваш сега, че тук имаш болка, но тук имаш един неразрешен конфликт. И ако не го решиш, ти не можеш да продължиш напред.
И тогава има хора, които спират с курса. Направо се отърсват, бягат, но той проблема си стои. Почиват си малко и се включват в следващия, в който преодоляват всичко и продължават напред. Това е второто ниво, на което действат есенциите. Но искам да ви кажа, че има и трето. Там се намесва малко индийската школа. Доста работа има в тази посока. Разбира се, трябва да ви кажа, че индийците не са като българите и в това няма как да не се съгласим. Но има някои основни принципи, в които започнахме да експериментираме в работата си и аз ги виждам вече проявени в курсовете. Това, което се случва, е да има един типаж хора. Тук сте много от тях, защото ние сме онези търсещите. Онези търсещите с много информация. С много хъс да решим проблемите си. Но този хъс, разбира се, ума ни е по-хитър от нас. Целият този хъс, който сме използвали, тази цялата енергия, която е в нас, ни е заключила, капсулирала. Капсулирала с какво? С много информация, с много знания. Констелации ли ще бъдат? Радиестезия или хомеопатия? Всичко знаем. Всичко знаем. Обаче проблема стои и е нерешен. Защо? Защото ние сме в капсула. И на това трето ниво цветята махат капсули. Капсули, които са създадени от ума и са създадени за да ни пазят. Сега, там се иска, както се казва на жаргон, топки се иска, за да влезете там. То е като да влезеш при ламята. И тази ламя сме си ние самите. Нали? Знаем колко може да се изядем. Това, което се случва, е, влизайки вътре, вие да започвате да разбивате с чук една стена. Малко прилича на това да вземете ядката на орех. Чукваш веднъж не става, чукваш втори път, ай вземаш някой силен камък, удариш силно и тя се разпуква и се разпада. И там трябва да внимаваш, защото ако си щупил много силно, си ударил, смачкваш и самата ядка и тя не става за ядене вече. Точно това е тук. И наистина е висш пилотаж. За да работите на това ниво, се изисква освен смелост, изисква се и един друг подход за работа. При цветята това се нарича, така съм го измислила аз, пък всеки може да си го нарича както иска, пулсова работа. Това е работа, която дава на импулси задачи към ума. Защото цветята реално отпускат ума и му дават храна, през която да позволи да се влезе на следващо ниво. И есенциите се разпределят тогава на групи по 3 дни се пие всяко. Ако в началните нива пиете цветята 21 дни и ги пиете 4 пъти на деня, т.е. доставяте определена енергия непрекъснато, тук на това ниво доставяте различни типове енергия на всеки 3 дни. И каква е идеята? 3 дни задавате задача на ума си, след това му задавате втора задача, след това трета задача и този ум ще отпуска. Защото вече е в клопка. Ама клопката не е негова, ми е наша. И е на цветята. И всъщност по този начин започва да отпуска своите бариери и се влиза надълбоко. И тогава цветята действат по коренно различен начин. Не, че енергията е различна. Просто докосват различни струни във вас. И когато е докосната правилната струна, вие може да настроите вашия си инструмент да започне да се калибрира и всъщност да звучи една красива музика. И в представенето си, мисля, че са ми описали да покажем какво е щастие, какво е да си цветен. Ами това е да можеш да свириш на твоя си инструмент. Наскоро ми попадна една музикална купа и исках да си намеря моята. И всъщност точно това се случи. Една беше моята. Една музика беше моята и ме развълнува. Точно това става и с нас, когато работим през цветята. На това трето ниво ви трябва водач, според мен.
Защото на това трето ниво вие влизате в пещерата и там има звяр. Този звяр може да ви охапе. И защо? Защото това е вашия звяр и вие сте го създали за да хапе. И е точно там за това. За да ви пази от най-важното. Някой като малки ни е казал, че ние нямаме право да живеем такива каквито сме. Да сме автентични и да сме в същината си. И точно там е големия проблем. Когато влизаме на това ниво, водачът до нас е този, който стои и ни води в проблемните моменти. Тук водача е много активен. Срещите ни са един път на месец, както е на горните нива. Срещите са чести, може да са на седмица, на две, в зависимост от задачата. И е много добре тогава човек да познава цветята, за да може да си добавя във времето есенция, която е излязла, т.е. състояние, което се е проявило. Защото никой от нас не знае кога ще се щупи този орех. Там е абсолютно индивидуално. И там излизат всичките блокажи на човек. И излизат и всичките демони. И този водач трябва да може да говори с демоните ви. И да не ги крие, а да ги опитомява. Там водачът може да е всеки един, който е работил с цветята и който познава тяхната дълбочина. Та исках да ви разкажа за тази част, защото е изключително важна. В днешно време духовният свят, капсулирайки се съзнание, не може да стигне до същината си. Точно поради тази причина. И това, което ми се иска, и съм сигурна, че при мен има, обучавайки много хора, има много такива водачи, които са смели да продължат да търсят вашите зверчета вътре и да могат да опитомяват демони. Цветята много интересно работят тогава на това ниво на тройки. По 3 цветя се слагат в комбинация. Обикновено, когато работим на по-повърхностните нива, се слагат по 7. 7 есенции са в една комбинация и те ви отпускат на съвсем повърхностно емоционално ниво. Ако, например, имате дете, което трябва да тръгне на детска градина, може да му сложите комбинация Rescue, която продават на всяка аптека, и да добавите орех, есенцията за хора, които изпитват страх от новото. Добавяте орех и това дете тръгва съвсем подкрепено на детска градина. Когато обаче искате да преобърнете един модел, по който се движите, нещо като модел за оцеляване, давам пример. Всеки път, когато се изправя пред моя успех и нещо ми покаже успех, аз започвам, давам измислен пример, аз започвам да давам назад. Отказвам се. Или правя някоя глупост, за да се развали този успех, т.е. да го няма. И това се нарича самосаботаж. Такива самосаботажи са произведени в човек, за да оцелява, защото някъде вътре в него се говори, че ако той успее, нещо лошо ще се случи. Такъв модел за оцеляване е много често срещан. Има обаче безброй много други, които ние трябва да открием за себе си. Когато обаче сме го открили, ние можем да продължим напред. Как? Когато комбинираме по много специфичен начин есенциите. Например, когато сложим орех, този орех, който даваме, когато се тръгва на детска градина, но го използваме в случая за промяната, за да влезе новото в живота ни и го комбинираме с орлов нокът за онези от нас, които са закачени в миналото, защото онзи спомен за успеха ми, който не е безопасен, е от миналото ми. И когато комбинирам двете есенции и сложа, примерно, скална роза, която е за моментите, когато съм ужасно панирана и съм гипсирана направо от страх и съм смразена, в този момент тази група цветя започва да действа на по-финно ниво
и започва да разбива модела за оцеляване. Разбира се, в действието на цветята ще видим още много тройки, още много групи есенции, които са подкрепящи. На това ниво работят наистина по коренно различен начин. Давам пример. Още един. Цикория. Цикория е есенцията за безусловна любов. И за тези, които обичат да манипулират и да казват, ще стане така, както аз го искам, защото ти ме обичаш. Или пък аз няма да те обичам, ако ти не го направиш за мен. И да, тук ще се препознаем много. Но когато вече това е решено на повърхността, слизайки на долното ниво, тук говорим вече за способността да дариш любов на себе си по един специфичен начин, позволявайки си да си точно такъв какъвто си отвътре. И на това ниво, за да може да работи тази есенция добре, е важно към нея да се включи примерно една шипка. Шипка е есенцията, която на повърхността говори за апатия. Но когато работим на това ниво, дълбокото, ще говорим за есенцията, която ви включва в живота, която ви дава радост и активност да живеете, да го вкусвате този живот. И хем ще се отпусна през любовта и ще обичам това, което съм, хем ще се впусна да го живея този живот, точно такава, обичаща, даряваща, въпреки че съм получила доста шамари от това. И са ме използвали, например, и са ме карали да се чувствам виновна. Но когато тези елементи вече са премахнати, аз мога да работя с това ниво долу. Теди и Вале, кажете, имам ли още време? 42, да дам ли думата за въпроси? Добре. Искам още нещо да ви кажа. Темата гняв. Ние зачекнахме в началото, говорихме за това, че е нарушаване на лични граници. Обаче понякога гнева ни е директно в клетките. Защо? Защо може да е в клетките? Че на кого съм ядосана? Защо е там? Никой не е влизал в стаята ми, никой не е нарушавал пространството. Помислете си за вашата сила. За това, което е автентичното във вас. Силата ви и това, което може да направите. Колко сте ограничили? Мъжа ми не е достатъчно силен, колкото мен. Хайде малко да се смаля, за да стане на неговото ниво, за да е хубаво семейството. Колегите много завиждат. Хайде още малко да се смаля, за да стана на тяхното ниво, за да не си създавам проблеми. Учителката много се дразни, че съм наперена. Хайде малко да се смаля, за да мога да изкарам повече от 4. И ето ви варианти, в които вие свивате силата си. Но това е огън. Това е енергия, която трябва да се реализира. И ако не се реализира, тя се превръща във вътрешен гняв, който стои във вас. За да можете да работите на това долно ниво, имате задача първо да се справите с гнева. И ето е есенцията за гняв. Холи. Есенция, с която може да освободите гнева на много нива във вас. Не само за това, че някой ви нарушава пространството, а за това, че вие сте си нарушили границите. Вие сте минали и сте този терорист към самите себе си. И сте затворили и запушили силата си. Много често на такива форуми са точно такъв тип хора, които се страхуват от това колко много могат, че ако пуснат тая сила, могат да навредят на някой. Че ако пуснат тази сила, може да стане неудържима. И затова я заключват. И когато я заключат тази сила, тя се превръща в гняв. За да може да се работи на долно ниво, ние имаме задача да отключим гнева. И тук идва големия въпрос. Добре, какво ще стане? Ще почна да викам на хората ли? Да. Да. Добре, ако нещо е несправедливо, ще реагирам остро? О, да. Че имам ли право на това? Нали съм духовна? Имаш. Нали е автентично? Ако идва отвътре и е чисто, то може да бъде изразено. Защото ако ти не го изразиш, то ще удари теб и ще те удря като със стопалка отгоре. И ще те бие. И ще те бие все повече и повече.
Та, първата ни задача е да си позволим да изразяваме гнева си. Разбира се, трябва да ви кажа, че когато е през цветята, а, не е толкова зловещо, защото енергията е финна. И все пак, най-близките ви започват да усещат пареща болка от това, че ви изразявате позицията си. И не винаги са доволни. И знаете ли кога не са доволни? Когато вие чувствате вина, че проявявате силата си. В момента, в който кротнете и с тази идея, че всъщност имате право, хората са спокойни. И когато си казвате, всичко е наред. И когато отпуснете този гняв, това е една енергия. Представете си мълния, която сте държали вътре в една торба. И накрая се казва, добре, хайде, отивай. Гърми там, където трябва. И тази енергия, вместо да гръмне, тя се връща във вас и става ресурс. И то мощен ресурс, през който може да вървите напред. Тогава вече сте готови да работите на това долно ниво. Затова при нас в курсовете много често, закачаме се с това, минават няколко пъти, като няколко кръга по спиралата. И всеки път е различно. И казват, Майя разказва различни неща. О, не. Цветята са едни и същи. Да, може някой да е задал въпроса по друг начин и да съм отговорил с други думи, но реално хората усещат цветята по друг начин. И виждате как, като спиралата на Фибоначи, вие влизате на следващо и следващо ниво и влизате все по-дълбоко до същината си. И знаете ли, колкото повече хората са непримирими на повърхността, минавайки по спиралата, значи за тези непримиримите 3, 4, 5 пъти някъде и успяват, изведнъж хората кротват. И им казваме, все едно са мирнали отвътре. Отвътре ти става кротко. Сякаш всичко се нарежда. Пъзел е нареден и няма нужда да тормозим който и да било, за да искаме нещо от него. И в този момент се ражда силата. Тя се отваря отвътре от вас и започва да действа. И този момент е изключително прекрасен. Но не може да се даде рецепта. Не мога да ви кажа, пийте тези 3 цветя, после тези 3 и нещата вървят. За всеки това е абсолютно индивидуален процес. И това му е красивото. На този етап ви е нужен бах-терапевт, за да може да ви преведе и да минете на следващото. На следващото ниво, където е автентичността. И да може да я изследвате. Ако искате, задавайте въпроси, за да мога да бъда по-конкретна към вас и да мога да ви бъда полезна, за да излезете със своята полезност от тук. Ако не, отваряте турбата и аз оттам започвам да говоря и още за цветята и няма отърване от мен. Просто много обичам тази тема, много обичам тяхната енергия и обичам и това, което се случва с хората. Защото то е красиво да виждаш как един човек се връща към себе си и празнува това, което е. И не е нужно някой да му казва какъв трябва да бъде. Виждам, че има въпрос. Добър вечер, Майя. Добър А, вечер. Удоволствие да те слушам. Имам удоволствие да бъда и в твоя курс и съм благодарна за това, което правиш и на което ни учиш. Аз имам един въпрос към теб. Когато човек усеща негативната енергия от друг човек срещу себе си или човек, който среща, как можеш да се предпазиш от неговата негативна енергия? Да предпазя себе си от човек, който има негативна енергия. Добре. Ето ви отговора. Зависи на кое ниво сте. Хайде да започнем от начало. Супер як въпрос и аз благодаря за него. Негативната енергия. Когато започнем да се движим с цветята и сме на повърхността, тук ще сложим защитна комбинация. Цветя, които са подходящи да ви ограждат, да ограждат вашето пространство и да не енергийно да бъдете защитена. Това е първото ниво. Тази комбинация при всеки е различна, но горе-долу тук ще сложим цветето Центаури, което може да казва не и се отделя в пространството от другите. Тук ще сложим есенцията Орех, която освен за промяна е точно за това, за енергийна стабилност
и ограждане. Тук ще сложим и есенцията Аспен, която е за хората, които са с финна чувствителност. И ще създадем защитна комбинация. Но какво ще се случи, ако сме на долното ниво и там говорим за автентичността? Там нямате нужда от защита. Няма нужда да се чистите от негативната енергия. Защото когато вие сте на равнината на душата си, тя осигурява тази защита. И ако някой е недобронамерен или фалшив, или иска нещо лошо от вас и това не е подходящо на вас да ви се случи, душата ще го елиминира по някакъв начин. Като казвам елиминира, не означава да го застреля с пушка, а по-скоро пътищата ви ще се разминат. Но ако ти трябва да научиш урок по отношение на точно това взаимодействие с тази енергия, на теб ще ти се случи. И тогава ти ще влезеш с разбирането, че това, което ти се случва, е било най-важното в живота ти, защото те е научил на нещо. Това взаимодействие. На нивото, на което е душата, и вече говорим за автентичността, изобщо нямате нужда от защита. Там са коренно различни нещата. Там разчитате и сте в доверие на това, което сте отвътре. И че всичко, което идва към вас, е най-доброто, което трябва да ви се случи. Всеки, който идва към вас, е правилният човек за вас. Много е интересно, когато работя с хора и човека не е готов, или пък не мога да кажа да ми навреди, но по някакъв начин взаимодействието няма да е полезно за мен. Този човек чупи му се колата, не идва на консултация, обърква пътя, загубва кабинета, забравя часа. По всякакъв начин този човек просто не идва в кабинета. По този начин се случва. Но до тогава, докато стигнеш до това ниво, за да можеш да се отпуснеш, ти трябва защитна комбинация. Друго, което може да се направи, е да се очиствате. Есенцията за очистване е киселица. С нея може да си направите аура спрей. И всъщност през него вие да се освободите от всичко натрупано, което усещате, че е мръсно и ви тежи. Някой друг въпрос? Благодаря много, Майя, за отговора. М. Има коментари? Да, имаме въпрос в чата. Доколко есенции могат да се използват заедно? Сега, в книгата на доктор Бах, там където идва неговото знание, такова каквото ние го познаваме, се казва, че могат да се слагат до 7 есенции в една комбинация. Истината е, че доктор Бах е започнал експерименти с по една есенция и е получавал изключителни резултати и те са описани в неговите книги. В днешно време обаче, тъй като ние сме доста информационно затрупани, 7 есенции наистина са добре. Интересното е, че когато работят 7 есенции, те никога не работят всичките заедно наведнъж. И те работят на части. Примерно 3 от тях работят в началото, 3 от тях работят в средата, една в края или някаква комбинация. По този начин се определя действието им. Когато обаче ще минете на по-долни нива, т.е. когато вече сте по-префинени в вашия процес на израстване, есенциите намаляват. Можете да си слагате по 4 есенции, 5, после стават 3, а понякога и само една. И освен всичко, можете да не ги приемате. Може да си направите заредена вода. Примерно есенцията киселица, слагате водата, картинка, слагате водата върху картинката, зареждате водата за 2-3 минути и пиете. И тогава структурата на водата се е изменила и вие може да се лекувате с цветята по този начин. Друго, което може да направите, е да ги слагате по ръката си или на някаква финна част от тялото ви. Отново ще действа. Не е нужно да я прием през устата. Добре. Така, мога ли да приемам докато кърмя? Виждам тук въпрос. Да. Само трябва да знаете обаче, че това, което вие приемате, то ще стигне до вашето дете. Много често новородените плачат,
когато а, са преживели стресово раждане. И тогава, примерно, есенцията Rescue би могла да им помогне. Ако обаче не искате детето ви да приема през кърма или отделно есенции, можете да напръскате възглавничката на детето или чаршавчето или главичката и резултата ще е също много добър. Така че да го подкрепите в този период. Всъщност това е първия стрес на едно бебе, раждайки се, въпреки че в корема на мама със сигурност преживява още много неща. Но първия достъп, нали, с нашата материя също е голям стрес и тогава може да добавите и орех. Орех е есенцията за промяна, така че да го подкрепите. Така, ментата за какво се използва под формата на спрей, имам предвид. Сигурна съм, че е за добро. Наскоро ме пръскаха, но нямах знанието какво е влиянието. Сега, при цветята на доктор Бах мента няма. И аз не искам да давам информация, която не ми е много позната. Етеричните масла всъщност се използват и със сигурност знам, че ободрявам, а съм до там. Така че няма да навлизам в чужди дебри. Така, какви есенции се приемат при автоимунни заболявания, като Бехтерев, Крон? Сега, при доктор Бах, още в момента, в който представя своята система пред Лекарския съюз, той казва, че за него болестта, диагнозата абсолютно нищо не значат. Ама нищо. Това, което е важно, е как се чувства човек. И даже в една лекция, която е изнесъл пред масонската общност, говори за морбили. Морбили и 4-5 различни човека, които боледуват едновременно. И казва, ако Джеймс иска да се скрие и да е сам, Джейн иска да получава любов, да бъде гушкана и да бъде обгрижвана. И всъщност се лекува тяхното емоционално състояние. Как реагират на болестта, а не каква е специално болестта. И реално, когато става дума за каквито и да е заболявания, разговорът, който се води е какво ти е в момента, ти как се чувстваш, емоционално какво се случва, как живееш, къде са конфликтите ти. Всъщност работата с човек до вас е да откриете конфликтите във вас самите, за да разберете всъщност какво е причинило това автоимунно заболяване. И виждам, има въпрос тук, нали? Ива Костадинова. Привет, Майя. Привет. Имам въпрос, че тъй като прилагам баховите капки, както знаеш, върху себе си, върху децата и ефектът е изключително силен. И в курса сме само жени. За мен е много интересно какво е въздействието на баховите капки върху мъжете през твоята опитност. Всъщност има си курс специално за мъже. И сега групата е абсолютно пълен разкош. Такова великолепие. Казвам разкош, защото това са мъже, които са дошли точно това да чуят и да развият себе си. И всъщност действието при мъжете не е по-малко мощно. И напротив, даже е с голяма дълбочина. Интересно е да ви разкажа, че примерно не винаги успяват да дефинират точно проблема си. Защото, знаете, мъжете трябва да са силни, те не могат да плачат, те трябва да доказват мъжкарството си във всеки един момент. И когато питаш един мъж, страхуваш ли се, какъв е отговора? Не. Не. Или чувстваш ли се виновен? Не. Но есенциите за вина, за страх работят чудесно. Така че за всеки, дали е мъж или жена, няма абсолютно никакво значение. Работят брилянтно. Въпрос е дали имат доверие. А доверието се изгражда с времето и в никакъв случай с натиск. Благодаря за въпроса. Аз Да, се казвам Митко Димитров и ще се опитам да включа камерата, но насело съм при трудни условия. няма Ако не значение. стане, няма значение, нали? Да, Не мога да я включа. добре. Добре, аз съм по особен начин използвам природата, смисъл. Общувам с природата, по-точно казано, и с растенията, като основният ми
метод много ми хареса началото, когато казахте, че доктор Бах е започнал от там. Ако човек се отнася към себе си истински, към хората с любов, към себе си с разбиране и с развитие, с изучаване и с развитие, тогава природата му помага много. Аз ходя бос през по-голямата част от пролета до есента. Това е моето общуване. Другата част от общуването ми, това са зеленолистните. Аз като дойда на село, това е в началото на пролета, някъде края на март, то е високопланинско село Трънско, тогава аз намирам, че самораслите ми растения вече са готови за зеленолистна салата. И моя набор от салата, която използвам всеки обед и всяка вечер, е между 20 и 31 растения. Зависи от сезона, кои растения ги има. За мен е трудно да преценя кое растение точно днес ми трябва или утре, но всичките растения през целия сезон са чудесната ми храна. И освен това, когато човек се отнася към себе си и към хората, преди всичко, това е моят принцип, моят път, с приемане. Дълбоко да приемеш света такъв какъвто е. Хората такива каквито са. А ако някой те дразни, да знаеш, че дълбоко в себе си ти осъзнато или неосъзнато имаш същия този недостатък, който те дразни в околните хора. Това е чудесно, защото аз имам възможност да поработя, да потърся къде е моят проблем. И след време този човек става много приемлив за мен. Моите причини за болестта, мисля, че до голяма степен съм ги изчерпал. Ако някой някъде имам някакви, да речеме, болешка или пък някакво настроение, далеко от гнева, далеко от депресия, далеко от тревоги и страх, все пак винаги човек има възможност да се поучи. И за това и всеки има свой, това е моят принцип, всеки има свой собствен път. Благодаря ви. Чудесна лекция за растенията и за тяхното значение. Аз го от моя гледна точка и за цялата природа бих казал. Абсолютно съгласна. Благодаря ви, Митко. Добре. Някой друг? Мисля, че имаше няколко въпроса още, които пропуснах, нали така? Айде да се върна. Така, обичам цветята, обичам есенциите на доктор Бах. Много пъти са ми помагали. Заинтригувах се от третото дълбоко ниво. Много съм щастлива, защото е нещо, с което работя последните години и съм щастлива, че можах да го споделя тук. Наистина, благодаря на аудиторията, защото това е място, което не винаги се открива и възможност, която не винаги се открива. Трябва да има точните хора. И ви благодаря от сърце, че вие бяхте точно тези, които имат ушите да чуят и тази мъдрост. Чувствам се споделена. Благодаря ви. Майя, ние също много благодарим. Не случайно името е Етер Академия, защото съм влюбена в знанието за етерното тяло и вече тук най-много така се развивам и ми е интересно. Малко преди срещата точно умувахме как да предадем тази тема и благодаря, че в дълбочина даде Баховите есенции. Поздравления за развитието в този тип работа с тях, защото ние живеем вече в ново време. Благодарни сме на нашите учители, които са ни дали базата, но ние сме тези последователи, които спрямо новото време да помогнем на хората. Никога в холистичната медицина не разглеждаме човека само към физиката, а гледаме глобално 5D в модела. И Майя много красиво го представи тази вечер. За по-тесните специалисти, особено които работят с човешката химия, видяхме много красиво изявление с енергията от растенията, как може да балансира трите нива в тялото ни. Първото е физическите изразявания чрез
като причина от психосоматиката, което етер е допуснал да влезе до физическото тяло, това, което Майя сподели за архетипите, видовите архетипи. На второ ниво, това, което нали, благодарно, че се сподели, е конфликт, шока. Много добре се обяснява по друг начин от нова германска медицина, което всъщност причината за да се получат тези проблеми. И най-дълбокото, което нали, е направило впечатление на повечето ви, да влезете в къщата на амигдалата. Амигдалата е мястото, където стоят всички страхове и болка на хората, които ние с развитието си много умело умеем да ги капсуловаме. Повечето авторитети, които стоят и слушате от тях, са стигнали до ниво, че точно там трябва да разбият капсулата и да предадат опит как и вие да го направите. И още един ден, в който видяхме, че ние сме просто като една лукова глава, която всеки ден трябва да позволяваме да пада люспа от нашите навици и граници, къде фалшиви, къде защитни. Така че работете със себе си, вдигайте си вибрацията, защото никога няма да сполети ниска вибрация, която да ви даде дисбаланс. И разбира се, никога не съществува болест в холистиката и затова първите въпроси в холистиката е не диагнозата, а как се чувствате, защото първият отговор къде и по какъв начин вие приемате тази дисфункция е вратата, в която тялото ни пуска във вашата къща, за да ви дадем правилната врата да отворите и да извървите вашия път и да си вдигнете жизнената енергия. Още веднъж много благодаря. Беше изключително приятно. Това е една голяма част от хомеопатията, защото аз съм все пак хомеопат. Най-нежните части, с най-нежните емоции и най-приятните хора са растенията. Благодарим още веднъж. Благодаря на всички, които участвахте и днес. От утре вече започва ден чрез проприорецепцията. Тялото помни как чрез само едно докосване пръстите на остеопата са очите във вашето тяло и може да ви прочетем, така че заповядайте с доктор Ерохов утре да разберем малко повече по темата. Благодаря ви на всички и приятна вечер! Много ви благодарим. Хубава вечер!